Господин Белчев, честита първа победа, излязохте на първо място в класирането. Какво ви хареса в днешния ден? Гръмка победа с 5 на 0 тук на Трейс Арена. Благодаря. Мисля, че хареса ми победата. В интерес на истината, играта като игра ни убедихме. Има още какво да се желая. Но като първи матч след официален след толкова време, доволен съм от желанието, старанието на всички. Но знам, че могат и повече. Толкова ли бе голяма разликата с Верея, че победихте с 5 на 0, като че ли на моменти бяхте много по-бързи от съперниковите играчи? Вижте, поред мен мисля, че беше абсолютно заслужена победата. Матчът тръгна добре за нас. След втория гол вече мисля, че резултата беше въпрос на време да вкараме трети гол. Добър резултат. Че ли 2018 година започва мечтано за ЦСКА, тъй като приключихте с няколко поредни победи, бяхте убедителни през есения полусезон в края му и сега отново успявате да сте на това ниво, което бяхте? Вижте, при нас най-големият проблем, аз казвам и друг път, е постоянството. Ако покажем постоянство, мисля, че не очаква добро бъдеще и върху това работим най-вече. Нямаме право да подхождаме така, да се съобразяваме с противника, излизаме. Опитаме се да покажем най-доброто, на което можем и да радваме феновете, разбира се. Не беше ли днешната продукция една голяма заявка за шампионската титла в края на сезона? Има още много време. Аз и при съм казал, всичко зависи от това да бъдем постоянни в мачовете до края на първенството. Нека да ни избързваме с предварително да ни отдаваме големи обещания. Трябва да работим, всеки ден да си подобряваме още играта. И като отбор, и като единици, така че има какво се желае. Можем ли все пак да кажем, че хвърлихте ръкавицата към вашите конкуренти за титлата, Лудогорец и Левски? Вижте, винаги ЦСКА се бори за да стане шампион и да спечели купата. Мисля, че това е излишно да го коментираме, така че ще играем и на двата фронта. Видяхме трима от новите ви футболисти. Джеферсон започна като титуляр, Роналд Ауберг, по-късно се появи и Хиан Бланко в игра. Как ви се сториха те, като че ли единствено Джеферсон не блесна с играта си, докато останалите двама бяха в така, основата на този успех? Не, аз мисля, че всички нови футболисти има още какво да покажат. И аз мисля, че те първа феновете ще видят по-добри игри от тях. Познавам ги от как сме заедно, така че да, стараят се, има какво се желая още. Кога ще видим в игра Укра и Джеси, които не бяха днес на ваше разположение, какво е тяхното състояние физически и ще могат ли да се включат още в следващия двубой с Черноморе? Еми, за Укра по-скоро не. Тренира с отбора, но там вече ще имат дума кондиционните треньори. Доколкото за Джеси, от понеделник започва с отбора, ще направим тестове, ще преценим колко е физическото състояние и спрямо това ще преценим дали ще в следващия матч или когато вече е готов напълно, за да може да покаже най-доброто. Благодаря ви, господин Белчев, пожелавам ви успех. Това бе Стамен Белчев, сега се връщаме към студиото ни в София.